Продължаваме нататък. Сега Кирил Станев загрява на тъч линията, както се казва, за да ни разказва за последните модни тенденции в интериорния дизайн. От работната атмосфера и работното място на Соломон Паси се прерасяме пак тук в студиото. В друга работна атмосфера, в друга работна, твоята дизайнерската атмосфера. Носиш ни отново мостри, да ни показваш мазилки. Мазилки и бои, които миналия път с Любо започнахме темата по отношение на тапетите и каква степен тапетите и мазилките се застъпват. Днес ще ви покажем най-модерното и най-актуалното, свързано с боите и с мазилките. По принцип имаме един видеоматериал, с който илюстрира по какъв начин те биха могли да бъдат приложени на стените. Ако искаш първо да видим него и след това мострите. Може да коментираме на него също. По принцип има няколко вида мазилки. Това са тези, които са с люда, които гледаме в момента. И тези, които са с люда, те в момента са изключително актуални, тъй като са много добре приложими. Те са по-скоро за артистични места, където биха могли да бъдат прилагани, за неща, които биха могли да бъдат контрастирани и по всякакъв начин могат да откроят дадената зона под формата на някакъв акцент. Това, което е най-интересното, най-старото и най-застъпеното, значи говорим основно за италиански мазилки, които са много добре приложими на стени, на гипсокартонени стени, тъй като те сами по себе си са много финни за нанасене и трябва повърхността да бъде абсолютно супер равна и по този начин да изпъкне ефекта. Всяка една боя и мазилка има различен ефект. Това, което гледаме в момента е така наречената златна мазилка, която много добре контрастира с всичко, което е около нея. Има мазилки, които създават имитация на дърво, на травертин, на метал и са страшно добре приложими, тъй като са много акцентиращи. Създават едно изключително творческа обстановка и за всеки един дизайнер те са първото и най-задължително условие, за да се създаде един много интересен и добър интериор. Както виждаме, картините, дори телевизор, всичко, което е сложено пред тях, много добре изпъкват, тъй като те се използват като един фон. Ето тази мазилка, която е с вертикален релеф, е по-скоро имитация на дърво, тъй като ние нямаме възможност да сложим дърво. Това се прави само чрез мазилката. Всичко това е основа и един или два пласта, различни видове цветове, различни видове мазилки, които по този начин създават илюзията за начупеност, за кожа, за нещо, което е много структурно и много интересно. И това е тяхната красота. Това, че те създават един уют, едно настроение и е нещо, което е много нетрадиционно. Ето, примерно, това е хоризонтален релеф. Тоест, гладките шпакловани стени вече излизат от модата. Гладките шпакловани стени по-скоро са характерни за много минималистичните стилове. Примерно бяла стена с откоряващи се праволинейно мебели. Всичко останало, което е с форма, с цвят, с различна текстура, е по-скоро за съвременния интериор, за нещо, което е много интересно, което искаме да създадем някакъв акцент. А това ли е новото, защото виждаме така доста различни цветове, комбинирани? По принцип всеки един цвят е различен в зависимост от интериора. В случай ние не говорим за един цвят, който трябва да бъде прилаган навсякъде. Говорим за различните видове цветове, различните видове текстури, като възможност за творческо развитие. Те са както за минималистичен стил, така и за модерен стил. Добре, много интересни са тези, които са направени в сиво. Това, което виждаме в момента, мазилка ли е? Това е мазилка, това е травертин, имитация на различни камъни. А какво е травертин? Травертин е вид, да го наречем мрамор, от семейството на мраморите. Естествен камък, който създава илюзията, в смисъл боята създава илюзията на този камък. Нали, имаме мрамор, имаме гранит. Имитира камъка един вид. Имитира камък, абсолютно. Това е имитация на кожа, което видяхме в момента. Ми направи впечатление, че помещенията са боядисани, като че ли всяка стена в различен цвят, нишичките в друг цвят. Това ли е сега? За да контрастира по този начин. По принцип всеки един човек има възможност да избира. Ако някои хора обичат да им е по-шарено, биха могли да се сложат няколко три цвята. Това не е ли на ръба на кича? Това не е на ръба на кича, защото мисля точно това да кажа, че от този релеф, който забелязахме до сега,
наистина малко кичозно. Значи зависи как е приложено и зависи каква стилистика се гони. Значи ако вие искате необарокова стилистика, определено ще сложите повече от тези мазилки. Ако вие искате нещо, което е по-чисто, ще сложите само сиво, само бяло, без структура, само чиста дюс боя и по този начин ще създадете този минималистичен стил. В случай ние показваме различни варианти на всичко това, което може да бъде, а вече дизайнера или клиента преценява какво му харесва, къде би могъл да го сложи, до каква степен той отговаря на неговата визия за света, за усещане за натура. В тук, което е, ето това е травертина за този камък. Това, което и Любо питаше, Това, което имитира. Мога ли да го пипна? Много ми е Да, интересно. разбира се. Може и аз да го видя, Мария. Да. Значи имаме два наистина вида прилича на повърхности. Наистина Това е. прилича на Обърнем и към камък. зрителите. Въпросът е, че това се постига по различна, с различна техника. Едното е полирано, централното парче е полирано, другото е нанесено с релефна маламашка. По този начин се получава тази текстура, тази нащърбеност, която може да ми кажеш за къде е най-подходящ? Това нещо е по-скоро за съвременен стил, е подходящо примерно за хол. За спалня също е интересно. Вече зависи от къде, какво човек. А това за навън става ли? Мазилка за външна, за екстериор. Става за екстериор и интериор, за отвън и за вътре. Това, което е другото, е което го гледахме преди малко в зелен вариант. Това е по-скоро за интериор. Това наистина е много драматично. Наистина е много драматично, не е чисто необароков стил. Или някъде, където е малък акцент. Значи представи си цялата страна да ти е абсолютно черна или да ти е абсолютно бяла и това някъде е малка ниша, в която фактически човек може да разчупи. Представлява кожа, реално това е кожа, която е на два пласта. Основният пласт Не, извинявам, това ми е малко кичозно. Абсолютно, значи зависи от мнението. Ние сме взели точно така. Ние сме взели различни видове. То си е само за акцент. Точно така, то си е само за акцент. Ето това, тук е 100% само пясък. Това е интересно. Значи, тази гама е изключително модерна в момента. Розово, лилава и така нататък, която е интересна. Тук имаме изключително и само пясък. Вътре няма тези бляскави частици, които ще видим след малко на другите видове бои. Зефиро се казва тази боя, която гледаме. Това са италиански, така ли? Абсолютно и само италиански. Тук имаме двустранно, като от двете страни имаме частици, които са вулканични частици. В момента бянка се казва. Вулкано бянка, като имаме няколко вида бянка. Смисъл такъв може да бъде бяла, може да бъде жълта, може да зависимост от цвета, основата, която може да ми кажеш кое е особеното в тези мазилки? Особеното, че създават особен релеф, просто са за различни стилове, подходящи. Като състав? Като състав те са екологично, начин на нанасене е по един и същи начин се нанасят, но просто въпросът е какво се слага върху на последния пласт. А човек може ли сам това да си го направи? Частично, с малко повече опит може и сам да го постигне. С маламашка ли се прави това? Да, с маламашка. В някой случай в някакъв случай може да се постигне с повече работа. Сега, това е венециано. Това е последното, защото няма да имаме време за всички. Това е венецианото, това е което е най-интересното. Това е най-старата класическа, тъй като се използват изключително класически интериори. И в този смисъл ние имаме нещо, което това се и полира, за да изглежда абсолютно огледално. В бял цвят много подходящо за таван, за минималистични, за модерни стилове. Тук имаме в този по-мек жълто-бежев нюанс и той създава впечатлението стуко-венециано. Създава впечатлението на по-класически стил. Как да кажа, ти си фен, привърженик на това да има поне една стена в дома с една такава по-особена мазилка. Да, тъй като тя създава настроение и топлина. Много ти благодаря Добре, за тази информация, която ни даде днес. Благодарим ти, Киро. Продължаваме, всъщност стана много кратко до края на предаването, но ще видите пък какво да очаквате утре при нас. Денят отблизо утре. Зодиите в схватка с суровата космическа енергия. Седмична астрологична прогноза на Хули Леонис. Часът на здравето. Най-новите пейсмейкъри в кардиомедицината събуждат сърцето. Продължаваме разговора с водещия кардиохирург Светослав Йовев. Как да обновим гардероба си в най-актуалния цвят на 2014 – сияеща орхидея. Съветите на концептуалните модни дизайнери за сезона и стайлинг триковете на Роди. Какво вдига адреналина на Калин Вельов? Топ звездите в най-интересната класация на денят отблизо Сева Кикерезова. Бъдете с нас и утре. Вижте истинските неща отблизо.